Здравейте, приятели! Днес беше дълъг ден общо взето, но все пак реших да не пропускам и да се включа да кажа няколко думи. Това, което ми иска да споделя, е най-важното нещо, което научих днес. И то е, че ако се уловим да се страхуваме от нещо, да си мислим какво ще се случи, какво няма да се случи и така нататък. В мислите ни, ако присъства думичката ако. Ама сега, ако това, ама сега, ако това, това автоматично значи, че това са ирационални страхове. И най-добре да не се обръща на внимание. Това не са истински страхове. Това са неща, които си произвеждаме ние. Това са нашите негативни убеждения. Това са някакви саботьори, които не ни помагат. Напротив. И доста по-добре би било, ако успеем да заместим подобни акота с и негативните картинки. С това да сме уверени в това, което предстои и в това, което ще направим. За мен беше ново това като информация. Благодаря на ми приятел, който ми помогна да го осъзная. И ще се постарая в следващите дни да го приложа на практика, защото много ми допада идеята. Така че това е, което за мен беше едно от най-интересните неща, които служи днес. Чао, до скоро!